Здравейте! Някои от вас може да се изненадат, че Atomi е компания за мрежов маркетинг. Но няма от какво да се притеснявате. Днес искам да ви обясня за нашите продукти. Можете да видите, че всички продукти тук са неща, които използвате ежедневно в дома си, като козметика, пасти за зъби, четки за зъби и перилни препарати. Тъй като вие използвате тези продукти, вероятно можете да различите дали са добри или лоши, нали? Сигурно можете. Вие имате вече установен критерий и можете да решите дали тези продукти си заслужават или не. Някои от вас ще се запитат, какъв критерий трябва да следваме. Може би не го знаете. Позволете ми да ви дам пример. Ако срещнете други компании за мрежов маркетинг, можете да използвате този критерий, за да ги оцените. Ще ви обясня как. Трябва да различите дали продуктите, които имаме тук, са по-добри от продуктите, които сте използвали преди, или поне дали са с по-лошо или по-добро качество. Това е първото, което трябва да различите. Първо, качеството. Второ, цената. Дали цената е по-ниска в сравнение с стойността на продуктите, които обикновено използвате. Можете да направите това сравнение, нали? Така че, ако продуктите имат по-лошо качество и цените са по-високи, тази компания не е приемлива. Но тъй като има много хора, които нямат критерии за следване, те се присъединяват към такива компании, смятайки, че ще спечелят състояние. Правилно ли е да печелите пари? Без значение дали мамите други хора. Сигурен съм, че в аудиторията няма такива. Аз мисля, че независимо колко бедни или богати сте, измамата на другите за печалба не е приемлива. Измамата или нараняването на другите за собствена изгода не е приемливо. Всички вие имате тези принципи, нали? Рядко има хора, които нямат такива принципи. Знам, че всички вие имате тези принципи. Ако не следвате тези принципи, започнете да живеете от днес, придържайки се към такива принципи. Така ще бъдете богати. Всички мислят, че измамниците са богати. Не винаги е така. Възможно е да са богати, но за кратко време. Въпреки това, истинските хора с пари са добри и честни. Затова, ако срещнете хора, които са богати, те ще ви кажат, че доверието е най-важният капитал. Те трябва да могат да спечелят доверието на другите и трябва да бъдат любезни. Нека си представим, че искате да се присъедините към бизнес компания. Първото, което трябва да оцените, е дали тази компания ще ви помогне да станете по-добър човек. Добрият бизнесмен продава продукти, които са добри и на достъпна цена. Тази личност трябва да бъде отговорна за продуктите, които продава, до самия край. Не трябва да мисли само за печелене на пари. Той трябва да има отношение, да не иска да наранява другите. Трябва да запази своята почтеност, когато прави бизнес. По този начин ще може да печели пари. Повтарям. Първото е да се провери дали ще използвате продуктите или не. Дори и да не правите бизнеса Atomi, проверете дали използването на тези продукти е полезно за вас или не. Това е, което трябва да оцените в началото. Продуктите, които ви показвам, дали са продукти, които ще пробвате? Козметичните продукти, които имаме в Atomi, не отстъпват по качество, дори когато ги сравнявате с скъпи марки. Но цената на нашите продукти е много по-ниска от тази на марковите. Около 1/5 от цената на другите продукти. Нашата компания дори не прави реклама. Разходите, които би имала за тази реклама, се инвестират в разработване на продукти и за намаляване на цените. Не инвестираме в друго, освен в самия продукт. Не плащаме за реклама. Вместо това, вие сте отговорни за рекламата с вашите гласове. Продуктите Atomi са толкова добри и достъпни. Тогава компанията ще ви даде комисионна. Ако продължавате да представяте продуктите Atomi на други хора, компанията ще ви плати комисионна вместо да харчи пари за реклама. Това е, което определя бизнеса с мрежов маркетинг. Вече знаете какъв е правилният критерий, нали? Ако една компания ви каже, че трябва да инвестирате $1000 до $2000 в компанията, за да можете да печелите пари, това е проблем, нали? Вие не трябва да го правите, защото дори да инвестирате е възможно да не спечелите пари. В Atomi нямаме такова условие. Ние го наричаме такса за регистрация. Това е условие, при което трябва да платите определена сума пари, за да бъдете допуснати за получаване на комисионни. Има и нещо наречено месечна такса за поддръжка.
Това е условие, при което трябва да плащате месечни такси, за да бъдете допустими. Ако печелите $10,000 на месец, тогава няма проблем да платите $100 или $300, нали? Проблемът е, че сте задължени да плащате $100 на месец, независимо дали печелите или не $100 в комисионни този месец. Това може да бъде много тежко бреме за много хора. Затова в Atomy нямаме месечни такси за поддръжка. Единственото, което трябва да направите, е да купите един продукт на година. Не е много натоварващо, нали? Имаме това условие, за да поддържаме вашето членство, но няма необходими условия, за да имате своя ранг. Imperial Master, който печели $100,000 на месец, или Master Corona, който печели $40,000 на месец, биха ли използвали нашите продукти, ако бяха с лошо качество? Да кажем, че печелите $100,000 на месец. Или че вашият съпруг има такава заплата. Бихте ли използвали козметични продукти с лошо качество? Или бихте използвали продукти, които са с добро качество, но по-скъпи? Ако печелите $100,000 на месец, бихте платили $1,000 или $2,000 за козметика без притеснение, нали? Дори ако съпругът ви не печели толкова, харчите определена сума, нали? Ако мъжете знаеха цените на козметиката, сигурно щяха да припаднат. Жените я купуват, без съпрузите им да забелязват. Защо? Те са готови да рискуват живота си, за да имат красиво лице. Човек, който печели $100,000 на месец, може да похарчи $1,000 за козметични продукти. Така че, мислите ли, че нашите Imperial Mastери или Crown Mastери ще използват нашите продукти, ако тези продукти са с по-ниско качество от марковите продукти? Разбира се, че не. Би било катастрофа за компанията, ако всички наши висши представители отиват в други компании, за да купуват и използват техните продукти. Това е, което предвидих. Затова нашите продукти трябва да бъдат конкурентоспособни, за да нямат богатите хора друга опция, освен да използват нашите продукти. Ако имахме условия за платено членство, щеше да е различна история. Но нямаме такъв вид задължения в Atomy. Така че с какво се съревноваме? Единствено, с качеството. Затова се отървахме от всички задължителни условия. В момента действащият маркетинговия план в Atomy го създадох аз. Вие мислите ли, че не знаех, че ако принудят членовете да купуват продукти, използвайки условия, можем да имаме гарантирани печалби? Разбира се, че знаех, но все пак се отказах от всички условия. За да можем да имаме продажби без задължения или условия, нашите продукти трябва да бъдат наистина добри и наистина икономични. Чувствах, че просто си сложих нож на гърлото и си казах: Хангил Парк, ако не можеш да предложиш на лидерите добри продукти на много ниска цена, те няма да ги купят. И тогава ще си мъртъв. Като че ли имах нож тук. Направих го, за да се принудя да имам продукти, които си струват, и да сваля цените, без да се притеснявам за последствията. В Atomy нямаме задължителни условия и благодарение на това можем да се състезаваме с дискаунт магазините. И можем да се състезаваме по качество с престижните търговски центрове. В Atomy говорим за абсолютно качество на абсолютна цена. Това означава, че никой не може да достигне нивото на нашите продукти. Пускаме нашите продукти само когато сме сигурни в това. Също така, продаваме нашите продукти само когато сме сигурни, че никой не може да ни достигне. Затова говорим за абсолютно качество на абсолютна цена. Така че, какви критерии ще използвате, когато правите оценка? Дали качеството на продукта е по-добро или не от този, който използвах преди? Способни сте да направите това разграничение, нали? Yes! Тези продукти дали са по-евтини от продуктите, които използвах преди? Трябва да се запитате дали са продукти, които мога да използвам през целия си живот. Ако преминат тези критерии, тогава ще станете потребители. Какво ще стане, ако искам да се фокусирам върху бизнеса Atomy? Какво трябва да направя, за да започна бизнеса си? Има хора, които природно са добри в говоренето. Тези хора са забавни и могат да говорят с часове. На тези хора предлагам да правят този бизнес. Вероятно ще го направят, без да е нужно да ги насърчавам. Но какво става с тези, които не са такива? Те казват: не ми харесва да казвам на хората да купуват неща. Не съм свикнал да убеждавам хората. Този тип хора не трябва да се притесняват. Не е нужно да продават нищо на никого. Не трябва да продават на други хора. Но има някой, когото трябва да убедят. Този някой сте вие самите.
Досега сте купували продукти от магазини за едро, луксозни търговски центрове, онлайн магазини, дори по телевизионна реклама. Много хора са богати благодарение на вас, затова от сега нататък не купувайте от тях. От днес нататък няма да купувате козметика през тези канали. Ще купувате само от себе си. Можете ли да продавате продукти на себе си? Yes! Вдигнете ръка, ако не можете да направите това. Ако става въпрос за продукти, които в крайна сметка сте купували от други места, защо да не ги купите от вас самите? Възможно ли е да го направите или не? Да, възможно е. Следващата стъпка е да представите продуктите на други хора, но не им казвайте да купуват вашите продукти. Трябва да кажете, досега други хора са се възползвали, като ти продават тези продукти. Защо да не ги продавате на себе си? Какво мислите за това? Аз продавам на себе си и ползите са за мен. Запишете се като член на Атоми и продавайте на себе си. Кажете им по този начин. Уча ви на същността на мрежовия маркетинг. Това са основите. Всичко, което трябва да направите, е да ги продавате на себе си. Затова бизнесът Атоми е много лесен. На кого трябва да продавате? На себе си. Какво трябва да кажете на тези, които са до вас? Вие го продайте на себе си. И така, постепенно ще достигнете до други хора. Ние наричаме това бизнес в уния. Трябва да изградите своята база от потребители. Единственото условие е продуктите да бъдат добри и достъпни. Така ще изградите своята база от потребители. Така Атоми постигна общи продажби от 1,25 трилиона долара. Това е първият метод. Второ, имате способността да привлечете потребители, но искате да имате хора до себе си. Искате да намерите сътрудници, които да ви подкрепят. Затова трябва да се обучавате и привлечете представители. Така групата ви ще расте по-бързо. Ако само казвате, че ще продават сами на себе си, бизнесът ви няма да расте с темпото, което искате. Това е проблем. Така че какво можете да направите? Много е трудно, ако зависи само от способността ви за убеждаване при привличането на други представители. Това, което трябва да направите, е да ги доведете на тези семинари. Тогава, аз, президентът, ще мога да им дам лекция. И също така ще могат да чуят историите на други успешни хора. След като чуят всичко това, те ще променят предразсъдъците си и ще кажат, искам да бъда като тях. Така ще започнат да мислят различно. С други думи, можете да изградите база от потребители, като се приближите до хора с потенциал и говорите с тях. Но ако искате да имате представители, ще бъде много по-убедително, ако получат съвет от хора, които вече са успешни и печелят $1000 на месец. Също така, ако дори президентът на компанията даде лекция, те ще си помислят, тази компания е надеждна. По този начин ще можете да привлечете представители. Ако сте в крак с времето, знаете, че се приближаваме към ерата на изкуствения интелект. Много работни места ще изчезнат. Вероятно сте чули това. За да бъдете успешни в новата ера, трябва да можете да следите промените. Имахме селско-стопанска ера в продължение на 1000 години, нали? Тогава хората работеха на ферми. Беше необходимо да бъдеш силен. Не можеш да бъдеш добър фермер, ако си слаб. След това дойде индустриалната ера. Хората работеха с машини повече, отколкото с физическа сила. Необходимо беше да имаш добро познание. Достатъчно познание, за да можеш да управляваш тези машини. Индустриалната ера беше ера на знанието. След това дойде ерата на информацията. В наши дни информацията е повече на върха на пръстите, отколкото в мозъците, нали? Всички ние живеем в ера, в която няма много разлика между образованите и необразованите. Затова е толкова важно да бъдеш наясно с промените. Сега сме близо до края на ерата на информацията. Каква ще бъде следващата ера? Предстои да дойде обществото на мечтите. В следващата ера, тези, които мечтаят добре, ще бъдат световните победителите. Така че, какво означава да можеш да мечтаеш добре? Човек не трябва да бъде в контакт с реалността. Повечето от времето, хората се фокусират твърде много върху реалността. И повечето се опитват да решат проблемите на тази реалност. В момента е много трудно да се промени реалността, в която живеем. Невъзможно е да се промени миналото, нали? Промяната на настоящето също е много трудна. Трябва да мечтаете за това какъв тип живот искате да живеете в бъдеще.
и трябва да донесете тази мечта в настоящето. Аз ще изкарвам $50,000 на година. Това настоящето ли е или е изявление за бъдещето? Това е втория вариант, нали? Видяхте всички лидери преди малко, нали? Видяхте хората, които изкарват от $20,000 до $40,000 на месец. Трябва да превърнете тази реалност в своя. Аз ще бъда като тях. Мислете, че правите бизнес на стойност $50,000 на месец. Тази реалност е възможна. Вие сте я проверили с очите си. След като анализирахте принципите и решите да започнете, като използвате продуктите първо върху себе си. Убедете се, че хората около вас ще използват тези продукти. Неизбежно е бизнесът да се разширява. Трябва да сте сигурни в принципите си. Първо, определете целите си. След това трябва да оцените дали има стълба, която да ви помогне да постигнете тези мечти. Ако тази стълба не съществува, не можете да направите нищо. Стълбата следва 3 концепции. Дали продуктите са с добро качество, дали са достъпни и дали са по-добри от тези, които сте използвали преди. Тези 3 условия трябва да бъдат изпълнени. Дали са за ежедневна употреба? Дали са с качество? Дали са на добра цена? Определихме, че продуктите на Atomy са необходими в дома, че са с добро качество и на ниска цена, което означава, че стълбата, която ще ми позволи да изкарвам $50,000 на месец, съществува. Всичко, което трябва да направя, е да се изкача по тази стълба. Как ще се изкачим по тази стълба? Просто трябва да кажете на хората: аз използвам тези продукти, използвайте ги и вие. Аз продавам на себе си, направете го и вие. Така ще изградите своята база от потребители. Как ще наберете представители под себе си? Поканете ги на семинари. Свържете ги с системата, трябва да ги включите в системата. Ако следвате съвета ми, ще можете да намерите представители. Atomy отвори в Китай, Индия и в много страни от Латинска Америка. Скоро ще стартираме Atomy в много други страни. Atomy е компания с невероятен потенциал за растеж. Бизнесът Atomy не е просто да вземете корейски продукти и да ги продавате в чужбина. Бизнесът Atomy е да вземете най-добрите качествени продукти от целия свят и да ги продавате на много ниска цена. Например, внасяме масло от авокадо от Мексико и го пускаме на корейския пазар. Това масло се консумира само от висшата класа в Корея, но ние планираме да го продаваме на цена, подобна на тази на зехтина. Преди беше много скъп продукт, но ние намаляваме цената. Доставяме го директно от Мексико на едро в контейнери. Този продукт съдържа много омега-3, 6 и 9. Съдържа удивителните 71%. С други масла обикновено се опитвате да не консумирате много, нали? Въпреки че обикновено авокадото се консумира като плод, това масло може да се яде директно на лъжици. В Мексико и в други страни го консумират така. Лекарите препоръчват да се консумира по този начин. Това, което правим, е да вземем това висококачествено масло от най-голямата страна производител на авокадо – Мексико. Доставяме този продукт директно от Мексико. Така можем да предложим на потребителите в Корея ниски цени, сравними с цените на зехтина. Друг пример, нека поговорим за пипер. Най-добрият пипер в света се извлича на плажа Кампот в Камбоджа. Ние също пускаме този продукт. И ако говорим за говеждо месо, повечето корейци вярват, че корейското говеждо е най-доброто, но най-доброто идва от животни, отглеждани на открито, като в Австралия. Ние внасяме говеждо месо от Австралия и го предлагаме на пазара. Това е нашата стратегия за глобално снабдяване, глобални продажби. Ние снабдяваме и продаваме продукти от всяка точка на света. Не продаваме само корейски продукти. Ако, например, има добър продукт в Япония, или ако има добър продукт в Тайван, ние ще ги продаваме не само в Корея, но и от Тайван към Япония или дори в Китай. Ще разпространяваме продукти по целия свят. Това е стратегията GSGS на Atomy. Затова, хората, ако искат да купят продукти с най-добро качество на най-добра цена, неизбежно ще трябва да дойдат в Atomy. Мечтата ми е, че един ден всички корейци ще искат да бъдат членове на Atomy. Споменах го, когато говорих за обществото на мечтите, нали? Ние сме в ера, в която платформените компании вече са установени. Амазон и Alibaba имат печалби над $500 трилиона. Какъв свят ще дойде след тези компании?
Всички вие трябваше да започнете да правите бизнес с платформи, когато започна тази ера. Ако бяхте наясно с промените в икономиката, когато започна тази ера. Но вие не го направихте. Какво трябва да направите тогава, сега? Трябва да предвиждате бъдещето и да предугадите какъв тип свят ще дойде след платформените компании. Трябва да отидете в бъдещето и да помислите какъв тип свят ще бъде, когато моделът на платформените компании остарее. Трябва да бъдете пред другите и да живеете в своето въображение. Това е, което определя едно общество на мечтите. Тези, които могат да мечтаят, ще успеят. Аз мисля за разпределителен център. Нашите управленски цели са успех на клиента, разпределителен център и компания от световна класа. Atomy ще бъде разпределителен център. Всички доставчици ще бъдат свързани чрез този център и ще бъдат свързани с всички тези терминали. Позволете ми да ви обясня как да станете център. Например, имаме масло от авокадо и черен пипер от кампот. Платформените бизнеси вече ги продават навсякъде по света. Каква е разликата между Atomy и тези платформени компании? Платформените бизнеси привличат и събират своите потребители като песачинки. Но Atomy е свързан с клиентите си, сякаш всеки от тях е магнит. Atomy вече продава масло от авокадо. Купуваме ли това масло от други места? Не го правим. Защо? Защото нашите цени са разумни и сме свързани с бизнеса на партньорите. Те са свързани с моите бизнеси. Ако можете да свържете хора и тези хора продължат веригата, вие ще бъдете разпределителните центрове за тези хора. Това е терминал. Той става основен терминал с ключ. И това тук също става терминал. Системата Atomy е система, в която центровете и терминалите могат да съществуват заедно. Въпреки това, в днешните платформени бизнеси, платформата и терминалът са разделени. Всички вие трябва да станете центрове. Всеки заслужава възможност да печели пари. Затова бизнесът Atomy ще бъде следващият успех след платформените бизнеси. Бизнесът Atomy ще бъдат разпределителни центрове. Надявам се да се вдъхновите от примерите, които ви показах днес. Трябва да имате отворен ум и трябва да можете да предвиждате бъдещето. Надявам се всички вие да можете да мечтаете за следващата фаза, която ще дойде. Вие трябва да станете стълбовете на разпределителните центрове. Ще завърша лекцията си с надеждата, вярата, че всички вие можете да предвиждате бъдещето. Благодаря за вниманието.